Аз съм момче, на 16 години в 10 клас. Обичам свободата и правото да взимам и сам решенията за пъти в живота си. Вчера, докато писах есе в час по литература, темата беше да подадеш ръка, вътрешен порив или необятна кауза. Чудих се кой ли днес се замисля в подобна посока и кой дарява част от своето време в името на какво. Аз съм Ели и отскоро съм част от група доброволци. Бих искала да отсветя сивото си ежедневие с палитра от усмивки по лицата на тези, които твърдят, че дневничето на живота им е с бели листи или че изобщо не съществува. Прочетох някъде, че младежкото доброволчество играе важна роля в образованието и развитието на младите хора във всички развити държави по света, че веднъж поел по този път ставаш по-креативен, благодарение на куп ситуации, през които си преминал. Придобиваш важни навици и отговорност, получаваш се от грешките си, развиваш усет и желание да учиш нещо ново, да даваш и изискаш повече от себе си. Да, така е. От любопитство попаднах в този кръг, а освен всичките умения, които придобих благодарение на обученията, открих и истински приятели сред връстниците ми и сред ръководителите. Създадохме сплотен екип, обединен под общо мото – младежкото доброволчество, една технология на доброто.